Здравейте! Днес ще направим преглед на тесте, както обещах, ще направим преглед. Той е на Special Club. Всъщност не как му име. Отпред има иллюстрация на Pop Club, Playing Cards, Poker, Club Special, което същото. Тук пише Playing Cards и долу пише Playing Cards. Настрани и друга страна Playing Cards. Ще преминаваме към сините карти. Има червен и син вариант, но аз съм си взел червения вариант. Ето се рекламна карта, червен и черен жокер. Ето е рекламната карта. Ето го тестето. Отварям съм го, но не съм разглеждал много постойно, само съм го разбърквал малко. Уха. Доста добре се разтиват. Ще видя как се прави на техника вълна, която не съм ви показал, но ще ви я покажа в някой друг клип. Ще видя само дали с тях става вълна, че не съм сигурен. Май няма да стане. Или може да стане. То аз не го разстелих и добре. Има няколко изисквания про техниката вълна, така че не знам дали ще успея да их направя. Специални обстоятелства. Така да видим дали ще успея да направя нещо. Не, става. Значи вълна с тях не става. Така, дизайна на високите карти. Обикновени. Да, валено. Ето, примерно, в ретроспектива обикновена карта. На следващия клип пак ще е преглед на тесте, но не знам какво ще е то. Използвано мисля, че ще е. Да, ще бъде използвано. Но се надявам да ви хареса. Да, пак ще го използвам. Да, най-важно забравях да ви покажа дизайна на сотпика. Ето го. Ето едно сотпика, не пише покер, нищо не пише. Да, аз съм принцип, който си подреждам жокерите, всяко едно сте, рекламна карта и бум в кутията. Това беше прегледа на сте. Мисля, че се казва Club Special, но не съм сигурен, не ме е видел, ми се казва така. Да, до скоро.